Добре, че скъпи приятели, кърчели, студено е, но ние сме горещи хора. Забрави, забрави лампа, ще променяме играта, само ние ще сме важни, може ли някой нещо да ни каже. Въпреки студения ноемврийски следобед, кърджалийци успяха да вдигнат градусите благодарение на звездата от екипа на Слави Трифонов, Йордан Ньончев, гъмзата. Той зарадва гостите на Паркфест 2021 с част от репертуара на Слави и Кокобенд. Освен именития инструменталист, на сцената в парк Арпезо Север пе и духови оркестър гъмзата Брас Шоу. Не мина и без кръшни български хора. Не мина и без послания. Тук сме и да свършим малко работа. Знаете с какво сме се захванали. Следите, вярвам, това, което правиме от Има такъв народ. Ще ни трябва още малко помощ, защото предстои един решителен парламент, в който се надяваме наистина да свършим работа, заедно с останалите партии. Ако считате, че ние сме достойни да ви представяме, ще ви бъде благодарни за вашата помощ. Щастлива съм, че виждам толкова много млади хора и... Първия път, когато бяхме тук, поехме ангажимент да направим всичко възможно кръговото движение в Кърджали да се случи. Работим вече по въпроса и мисля, че това ще бъде една от първите ни задачи, която ще обещаем и ще реализираме. Искам да ви кажа, че ще продължим да бъдем честни, ще продължим да упорстваме и да изискваме това, което можем да дадем на Кърджали и на региона, това, което сме обещали на работодателите. Последваха още култови парчета и настроение на Макс, което превзе алеята на парк Арпезо Север. Купуването и продаването на гласове е престъпление.